Здравейте и добри дошли! И както казах, Даниела Експлоз, след гледната на коледни светлини в Горна Ревица, отидах в Велико Търново. Първо е обиколка на коледния базар. Отидох рано вечерта, за да мога да покажа какво се предлага. Наденичките са на скара. И има греяно вино, за да ви стопли. Има топли пантофи, шапки, шалове и чорапи. И много лускави дреболи, които да озарят дома ви през тъмните зимни вечери. Сладкишите са голяма част от Коледа, но целогодишен фаворит е палачинка. Думата палачинка има древен произход. Името идва от думата плакос, древногръцка дума за тънък плъзък хляб. Но в Древна Гърция палачинките се са наричали теганитаи, което води корените си от думата тагенон, гръцката дума за тиган. И плавно преминаваме към английската дума за палачинки – панкейк, или общите еквиваленти в германските езици – фанкухен или паненкоек. Буквално кейкс в тиган. В Австрия обаче палачинките обикновено се наричат палачинкни. Палачинкен води началото си от латинската дума плачента, която от своя страна произлиза от гръцката дума плакус, с тънък плъзък хляб. И така връщаме се към палачинка. В славянски език дума за палачинка са варианти на думата палачинка. Унгарският не е славянски език, но е възприел думата палачинка. За разлика от Русия, която е славянски език, използва думата блини. Трябва да добавя, че блини може да изглежда подобно на палачинка, но има важна разлика. Традиционно блини се приготвят с мая. И така, откъде идва палачинка? Никой не знае, но съществува от много дълго време. Някои изследователи са открили доказателства, датиращи от каменната ера, за приготвянето на този вид храна. Палачинките са превърнати и в литература. Атинският комичен поет Кратин с любов описва
парата, вигнаща се от купчина приязно приготвени палачинки през 5 век преди Христос. Те са се появявали и в комедиите на Шекспир също. И така, след всички тези приказки за палачинки, купих ли си една? Ами не. Но нека обясня. Баба ми ме научи как да правя палачинки, когато бях на 12 години. И от тогава ги готви. Ето как баба ги правеше. Яйце, брашно, мляко, щипка сол, малко захар и щипка бакпулвер. Баба ми използваше везни само като кухненска украса. Разбъркайте добре и след почине с половин час. Загрейте тигана добре, сложете малко олио и започнете пърженето. След като се сготви, намашете палачинките с кайсиево мармалад и ги навийте на тръбичка. Колко мармалад? Ако мармалад не изпръска от другия край на навитата палачинка, когато я закапите, значи не сте сложили достатъчно мармалад. Подредете палачинките в пирамида на радостта върху голяма чиния и я поставете в средата на масата. Звеки, който влезе в кухнята и иска да отщипе палачинка преди да се готви, трябва да бъде сгонен с дървена лъжица. Има много коледни украси за Елка. Коледната елка пристига в България след обявяването на независимостта, когато новата българска държава започва да гледа на запад и се отдалечава от старите правила и обичаи, наложени от Османската империя. Първата коледна елка в България се появява по време на руско-турската освободителна война. През 1877 години руските войници украсяват елка с хартиен гирлянди, ядки и памучни топки. Според историята, българските доброволци много харесват идеята и възприемат тази традиция. Стефан Стамболов има коледна елка в къщата си. Елка била украсена с стъклени играчки. А по време на коледните празници казва на гостите си да погледнат елката, като начин да назручат приемането на тази традиция. След коледния банкет той поканил госта си да вземе играчка от елката като подарък. През 20-те години на миналия век стъклените декорации бяха често достъпни, но бяха много скъпи. Повечето хора използвали буканки и ядки, увити в цветна картя, за да украсят коледната елка. Друга неземна традиция, която започва по това време, е изпращането на коледни картички. Тези цветни картички били изпращани чрез ново създадената пощенска система и станали известни като подвижни картинки. В Велико Търново се появява друга традиция – благотворителният коледен бал. Първият е проведен през 1903 години, като през годините баловете ставали все по-пищни и скъпи за посещение. Парите, събрани от тези събития, били използвани за ремонти или подобрения около Велико Търново. След дълга пауза,
Благотворителният коледен бал е uzroden. И на този година бал бяха събрани пари за нова светлина система за Стамболов мост. Благодаря ви за гледането. Моля, решайте се абонирайте, би било страхотно. Публикувам на английски във вторник, на италиански в сряда и на български в четвъртък. Весели празници, здраве и късмет! Чао, чао!